Сега нека да ви обясня какво е мрежов маркетинг. При мрежовият маркетинг стоките или услугите не се продават в магазини или в стандартната търговска мрежа. Те се продават само и единствено чрез дистрибутори. Тези дистрибутори, разбира се, печелят някакво възнаграждение въз основа на обема на продажбите, които са направили. Вторият начин да печелите пари от мрежов маркетинг е чрез наемането на хора. Изграждането на екипи всъщност представлява намирането на нови хора, които дистрибутора има право да регистрира под себе си и по този начин изгражда една мрежа от други дистрибутори и печели процент от тяхните продажби. Тоест, дистрибутора печели от продажбите, които лично прави, но също така печели и от продажбите на хората от себе си. Като цяло, в много мрежови компании има нива. Според зависи от нивото, процентът на комисионната расте. С две думи, колкото повече хора наемеш под себе си и изградиш по-голям екип, толкова по-голям процент от продажбите получаваш като комисионна. На практика какво се получава? Много често дистрибуторите осъзнават в много ранен стадий, че продажбата на стоките или на услугите изобщо не им носи достатъчно пари. Повечето пари се крият в набирането на екип. Затова ще видите много често дистрибуторите да рекламират бизнес възможност за изграждане на финансова свобода, възможност за спечелване на почивка, възможност за печелене на кола и всякакви такива други възможности, които да ви направят богати с времето. Много рядко дистрибуторите говорят за стойността на продукта, на услугата. Вярно говорят за това, но в по-голямата си част рекламират бизнес възможността. Като част от тези стратегии за наемане на хора са да се представя в интернет пространството, колко луксозен начин на живот живее дадения дистрибутор. Казват се неща от сорта на ще си докарвате страхотни суми пари на месец, или ние изкарваме 5-цифрена сума месечно, можете и вие да го направите. Това е с цел да се присъедините към тяхния екип и да бъдете поредната бройка, която да увеличи размера на комисионната на дадения човек. Мрежовият маркетинг би следвало да дава шанс на хората да изкарват достатъчно пари само единствено чрез продажбата на стоки. Но много често продуктите са с много завишена цена и не са чак толкова специални, колкото всъщност се представят. Ако искате да разберете дали дадена мрежова компания е пирамидална схема, проучете компенсационния план и разберете дали даден дистрибутор може да изкарва достатъчно пари само чрез продажбата на стока или парите се крият в наемането на нови хора.